Днес ще ви запознаем с една от най-приятните материи за сън, която най-вероятно имате и вкъщи. Говорим именно за Ранфорс, 100% памук. Но защо Ранфорс е толкова желан? На първо място, защото е изцяло естествена материя. Той е мек, приятен на допир, дишащ и комфортен за сън, като същевременно е здрав, устойчив при честа употреба и пране и може да ви служи вярно с години. Но тук идва и проблемът. Заради добрата репутация на Ранфорса, много недобросъвестни търговци използват името му, за да го предлагат под формата на изкуствени и полиестерни материи. А това е важно да го знаете, защото свойствата им могат да бъдат почти противоположни на тези на памука. Затова нашият съвет е, когато купувате спално бельо, не гледайте само какво пише на етикета. Проучете производителя, начина му на работа и най-вече неговата репутация, за да не бъдете неприятно подведени. Затова, ако търсите спално бельо, изцяло изработено по ваши размери и изисквания, ние сме тук, за да ви помогнем. Благодарение на повече от 25 години опит в производството на спално бельо, заставаме с името си, че ще получите точно това, от което имате нужда. А повече информация как да се свържете с нас ще оставим в описанието.